Български автобус катастрофира в Турция. Колко са пострадалите и какво е състоянието им? Предаваме на живо. Само по нова, с каква скорост се е движил шофьорът, предизвикал фаталната катастрофа с футболната легенда Ферарио Спасов. Той е управлявал в момента на удара лекия си автомобил, спортния със скорост от 165 км в час. Нова акция на границата. Откриха голямо количество хероин скрит в матраци. Кога АЕЦ Козлодуй ще премине на новото американско ядрено гориво? Здравейте с новините в 12. 11 ранени, двама от които тежко, при катастрофа на български автобус в Турция. Инцидентът е станал на 50 км от границата с България. Автобусът е пътувал от Истанбул към Добрич. Каква е причината за катастрофата и какво е състоянието на пострадалите, ще научим сега от специалните ни пратеници Иван Кънчев и Мартин Ангелов. Здравей, Иване! Здравейте! Мокър участък, засичане, минута невнимание или техническа неизправност са само част от възможните сценарии за автобусната катастрофа. Всичко се случва на този прав участък тук малко преди Лозенград. Всъщност, за да се стигне до катастрофата, автобусът излиза от пътното платно точно на това място, което сега операторът Мартин Ангелов ще ви покаже. След като гумата застъпва ръба на асфалтовия от участък, автобусът пропада от помита буквално тази ограда, която виждате, и се озовава при дърветата, където в момента е и багер, който разчиства останките от автобуса. Следва спасителна операция. Към това място са пренасочени 7 спешни екипа, 26 медици, пожарникари, полицаи, жандармеристи, които започват разследване, което все още обаче не е доказало каква е точната причина за този пътен инцидент. Най-важната новина обаче е, че няма загинали. Ето и още подробности. След като автобусът излиза от пътя, се обръща и се забива в дърво. Ранени са 11 души. 14 души пътуват, 11 ранени, двама тежко, двама средни телесни наранявания, 7 с леки. Направени са прегледи в държавните болници в областния град Кърклар или в градовете Бабаевски и Люле-Бургас. От ранените и от пътуващите имат двама български граждани. Един е с леки наранявания, прегледан е в Кърклар или направен е ядрено-магнитен резонанс, след което е напуснал болничното заведение. За другия няма информация за наранявания, за настанявания в болница и така нататък. По-голямата част от ранените само са прегледани и вече са освободени. Причините за инцидента все още се изясняват. На мястото на катастрофата са пристигнали изследователи. Сред възможните причини за катастрофата са мокрият път и кръговото кръстовище, което се намира на метри от мястото, където автобусът се обръща. Причините и версиите в момента ги разследват турските власти, но това, което се съобщава, че шофьорът е загубил управление на автобуса, ударил се в крайпътна табела, след което автобусът се преобръща. Днес телефонът на собственика на транспортната фирма е изключен. Успяваме да разговаряме с служител на компанията. Автобусът е редовна линия, който пътува всеки ден от Истанбул за Добрич и обратно. Пътниците за Бургас, Варна и Добрич са ответни. Добре са и шофьорите, само материалните са е разбирал доколкото знам. А от Добрич има само една госпожа в автобуса, другите са били за Варна и за Бургас. На мястото при обърнатия автобус идват валията на Лозенград и кмета на града. За сега българските граждани не са поискали съдействие от българското представителство в Одрин. За новините на Нова, Иван Кънчев. 5 месеца след катастрофата, при която загина футболният треньор Ферарио Спасов, стана ясно, че предизвикалият происшествието се е движил с 165 км в час. Обвиняваме 24-годишният Начо Пантелеев. Мартин Георгиев разказва.
11 ноември 2023 година, 17 часа. Автомобилът на 61-годишният Ферарио Спасов е застигнат и ударен с висока скорост на пътя София-Варна. Футболната легенда умира на място. Задържан е 24-годишният Начо Панталяев от Лясковец и е освободен. 5 месеца по-късно петорната автотехническа експертиза е категорична. Начо Панталяев е карал с 75 км над допустимата скорост, която категорично показва, че той е управлявал в момента на удара лекия си автомобил, спортния със скорост от 165 км в час. Така вече случаят е квалифициран държавното обвинение като особено тежък. Този ход на прокуратурата е изненада защитата на Начо Панталяев. Има неща, които са нови за нас, именно квалификацията за особено тежък случай. Наказанието, което се предвижда по тази квалификация, по която е привлечен, предвижда от 5 до 12 години лишаване от свобода. Прокуратурата все още не разкрива какво друго има като доказателства, които утежняват обстоятелствата около катастрофата. Едно е ясно. Начо Панталяев не кара бързо за първи път. Видно от видеята, които той споделя често в социалните мрежи преди трагичния инцидент. Въпреки че вече е ясна скоростта, с която е карал Начо Панталяев, самият той в къщата зад мен отказа коментар. Мярката за неотклонение продължава да е подписка. Аз считам, че не са и налице основания за промяната, доколкото неговото процесуално поведение е безупречно. Същият е призоваван няколко пъти, явявал се, включително и призоваване по телефон. Очаква се до месец Ловешката прокуратура да внесе обвинителен акт в окръжен съд Велико Търново и делото по този случай, предизвикал широк обществен отзвук, скоро да започне. А защитата на Начо Панталяев загадна, че има вероятност самият той да признае вина и съдебното следствие да е съкратено. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Нов удар срещу трафика на наркотици и голямо количество хероин е открито на граничния пункт Капитан Андреево. На каква стойност е дрогата и какво още се знае за този случай? Димитър Иванов ще ни каже сега повече. Митко, добър ден! Добър ден от капитана Древо. Всеки момент тук ще започне брифинг на институциите, които ще дадат подробности, но това, което знаем до момента, е, че става въпрос за 402 кг и 700 грама хероин, който е открит в камион, влязал през капитана Древо от Турция. По документи този камион е пътувал от Иран за държава от Европейския съюз и е бил натоварен с спални матраци. Именно вътре в тях, в 156 матрака, са открити лентите с пресован хероин, който виждате и в момента тук пред предстоящия брифинг. Общата стойност е над 16 милиона лева, а подробностите за тази пратка в следващите новини. Информация на Димитър Иванов. Благодарим. Тревога в Кюстендил заради смъртта на двете бебета, заразени с коклюш. Кметът на общината Огнян Атанасов призва да се запази спокойствие. А здравните власти влязоха в квартал Изток, за да проверяват вакцинирани ли са всички останали деца в семействата на починалите бебета. Повече ще ни каже сега Антон Чавдаров. Тони. Здравейте, че ситуацията в Кюстендил е спокойна и място за паника няма. Бе категоричен кметът на Кюстендил Огнян Атанасов. Въпреки това, да, тревога в квартал Изток продължава да има. Хората там са притеснени и се опасяват, че коклюшът може да се разпространява без те да знаят. А здравните власти влязоха в едно от семействата на починалите две бебета, за да проверят вакцинирани ли са останалите деца. Нека видим репортажа. В квартал Изток в Кюстендил смъртта на двете заразени с коклюш деца е основна тема за всички вече втори ден. Хубавия живот, а като няма пари да купат лекарства и спускат децата. О, какво да ти кажем? Те това е. Нямаш пари да му взимаш лекарствата и отива детето. Не е приятно. Притеснени сме всичките. Институциите увериха, че правят всичко възможно коклюшът да бъде ограничен. Със служители на РЗИ посетихме семейството. Подлежащите други деца в семейството бяха имунизирани. Колко деца имате? Многобройни са, но не знам с точност. Все така неясен остава и отговорът на въпроса защо родителите на едното от починалите деца са отказали хоспитализация на два пъти. Няма представа защо са отказали. Смятам, че трябва да се доверяваме на професионалистите. Това е изключително важно, за да може да гарантираме, че децата ще растат здрави. Опасността от епидемия от коклюш не е отминала и е съвсем реална. Това зависи от поведението на 5 милиона доктори в кавички, които живеят и работят в България, които доктори са на мнение, че децата им трябва да навършат
пълнолетие и да вземат осъзнато решение за имунизация. И за това тези доктори в кавички не са съгласни сега детето да бъде имунизирано. И при такива пробиви в имунизационния статус, след това ще си говорим за епидемия от коклюш, епидемия от морбили, епидемия от грип и така нататък. Имунизирайте си децата, да не стигнем до тези тежки положения. Сигурно чакаме още 1, 2, 3 случая поредни смъртни, тогава вече и ще искат и да затворят махалата, което не е правилно. А личните лекари призоваха държавата да реши с политики проблема с нежеланието на родители да вакцинират децата си. Личните лекари не сме полицаи. Ние каниме, но ако липсват отговорни родители, които да доведат своите деца за имунизация, ние не може да водим война с тях. И тук е ролята на държавата, която, за съжаление, казвам го съвсем отговорно, е отстъпила от своите позиции. Три деца от област Кюстендил продължават да се лекуват от коклюш. Две от тях са настанени в болница, а третото е на домашно лечение. За новините на Нова, Антон Чавдаров. И една тема с продължение. Министърът на образованието и науката професор Галин Цоков издаде заповед, с която определя 2 май за неучебен за всички училища в страната и за българските държавни училища в чужбина. Така почивните дни за учениците в началото на следващия месец ще бъдат общо 6, от 1 до 6 май включително. Пристигна първата доставка на американското ядрено гориво в АЕЦ Козлодуй от Уестингхаус. В посрещането се включиха премиера Димитър Главчев и министърът на енергетиката Димитър Малинов. Да ги чуем. Години назад, но реалните стъпки бяха предприети още през 2019 година. Това представлява един ключов етап и от нашето двустранно стратегическо партньорство в областта на ядрената енергетика с нашите партньори от САЩ. И имаме вече реална диверсификация за ядреното гориво за пети блок с Уестингхаус, както добре знаете, и подписания договор с Фраматом за диверсификация горивото за шести блок. Това, което очакваме... Как върви подготовката за изборите? Прощавайте. И има ли натиск политически върху вашите действия? Само да завърша темата, която министъра сподели с вас. Аз имам спомен от 2009-2010 година, че участвах в разговори с Уестингхаус, така че не случайно съм тук днес. Повод на вашия въпрос, подготовката върви много добре. Какво имате предвид политически натиск? Еми, евентуалната смяна, която се подготвяше на външен министър, тя не се случи. Аз казах, че няма да има смяна. Няма да има смяна на външен министър. Вчера водихме разговора с президента Радев и аз му предложих аз да поема външно министерство. Това може би е новина за вас. Изчакваме как ще се развият събитията. Ако издаде указ да поема външно министерство, аз ще нося политическа отговорност и за външно министерство. В сегашния състав с министър Димитров цялата политическа отговорност се поема президента Радев. Продължаваме промяната и демократичите на България казаха, че служебното правителство е на президента, ГЕРБ и ДПС. Така ли е според вас? Няма да коментирам изказвания на политически партии. Мисля, че достатъчно ви ясно си изразих какво съм предложил на президента. Очаквам действия от негова страна. Вие ли ще организирате изборите в чужбина, ако поемете поста и на външен министър? Аз така или иначе върху мен е цялата отговорност за организация на изборите. Дали ще е в чужбина, дали ще е в България, важното е да имаме честни избори. И аз се стрема точно към това, тъй като това е основната задача на служебното правителство. Кога очаквате да ви отговори на тази ваша оферта? Сега вече всички очакваме. Това означава ли, че и в момента нямате доверие на външния министър Стефан Димитров? Ами, той каза, че хора... комуникацията вече е започнала. Имаме комуникация, но старите хора имат една приказка. Доверието е като душата. Веднъж напуснали, няма връщане. Така ще ви отговоря на този въпрос. Благодаря ви. Господин министър, кога ще бъде лицензирано горивото за ползване? Премиерът Главчев от АЕЦ Козлодуй. И към напрежението в Близкия изток, Съединените щати отхвърлиха твърденията, че стоят зад средношна атака в Ирак. Един загина при удар по военна база южно от столицата Багдад. Няколко души бяха ранени. След експлозиите в района е избухнал и пожар. Базата е биш пост на американската армия, но сега се използва от подкрепяни от Иран фракции. Нападението идва на фона на опасенията за разрастване на конфликта в Близкия изток след размяната на удари между Иран и Израел.
Поройни дъждове предизвикаха наводнения в турския пристанищен град Чанаккале. Грамотевичните бури продължиха и през нощта. Нивото на водата достигна почти 1 метър. Десетки съобщиха, че фасадите на къщите им са пострадали. Няма данни за ранени. Някои съседни градове по западното крайбрежие също въведоха подобна забрана. Очаква се лошото време в региона да продължи и днес. Време код за опасност беше обявен в 6 области в източната част на страната. Заради наводненията властите ограничиха придвижването по някои главни пътища и магистрали в региона. В градовете Кардица и Волос местните се оплакаха, че са останали без ток през почти цялата нощ. На кадри, публикувани от гръцките медии, се вижда как оплашени хора нареждат пясъчни чували пред домовете си. Очаква се промени и в придвижването на фериботите през целия уикенд. Най-големият световен фестивал за лего-роботика се провежда у нас. Той събира 25 училищни отбора от цялата страна. Робофестивал е STEM програма, която комбинира в себе си няколко учебни дисциплини. Могат ли децата да се забавляват докато учат и да конструират в час? Благой Цицелков наживо от Бургас. Добър ден, Благо! Добър ден, Дани. Ми оказва се, че децата могат и да конструират и да се забавляват. Наистина уникално състезание, което събира над 200 участници. First Lego League е събитие, което се случва в над 100 държави и за щастие вече за втора година се провежда и в България. Тази година е община Бургас, а организаторите от Център за творческо обучение обещават да направят и балканско състезание. Оказва се, роботиката комбинира много предмети. И децата хем се забавляват, хем остават след училище и, както самите те казват, оставят телефоните на страна, за да конструират и да работят в екип. Нека да ги чуем. Подготвяме се за фестивал от няколко месеца и участваме, защото не знам, забавно ни е да работим с роботите. Различно е от това да играем на телефоните, а пък също време пак е свързано с устройство. Самата роботика ми е интересна, откакто съм малък. Просто идеята за роботи, това да направиш нещо собствено и ти да го конструираш и да го направиш, е наистина просто много забавно за мен. Точно това е целта всъщност днес, да развиваме точно училищната роботика, а цялото STEM образование може да се пречупи точно през роботика. Иновациите се зараждат точно от подобни състезания, които са основния стимул на децата да работят в училище с подобни роботи. От автоматизирани системи в производството и транспорта до генерирането на несъществуващи изображения, текстове и реклами. Изкуственият интелект вече е навсякъде. Тази вечер в темата на Нова Георги Карамфилов и операторът Виктор Петров търсят границата между света, който познаваме, и този създаден от умните машини. Гледайте веднага след новините в 19. Приятен следобед с Нова. В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова.